Добър вечер, драги зрители! Вие сте с късната емисия на BTV новините. Така, почваме с първата новина. Бухляр осъди Пулсар, защото има твърде много прилики между двете фирми. След малко ще ви свържем с Ивайло, който е един от главните собственици на Бухляр, и ще чуем коментар от негова страна защо по-подробно са осъдили Пулсар. Нека се свържем към тях. Така, драги зрители, свързахме се с господин Ивайло. Нека да чуем неговото обяснение. Здравейте, BTV! Така, по принцип с Християна водихме нашият страхотен бизнес. Всички купуваха нашите игри, като GTI Buchlo Edition или пък Tomb Raider Buchlo's Journey. Но изведнъж забелязахме другата фирма, Pulsar, която ни беше голяма конкуренция. Изведнъж очите ни се отвориха на 4 и забелязахме, че има твърде много прилики с фирмата, с двете фирми. Тоест, исках да кажа. И решихме да ги осъдим. Защо ги осъдихме? Има твърде много прилики в фирмата. Мога да докажа с един наш документ, че ние първи основахме нашата фирма през 2004, 19 декември. И да, марката си е марка и не искам някой да копира нашата фирма. Благодаря, че ме И така, драги зрители, видяхте обяснението на уважаемия господин Ивайло. Това беше от късната емисия на BTV новините. Чао! Здравейте, АйДБГ! Това не ми е актуалния канал, но просто исках да направя едно специално видео за вас, защото много ми харесате. Продължавайте така с клиповете. Чао!